Здравейте, вие гледате Music Space TV. Аз съм Камен, не Софи Маринова, но пък въпреки това, именно тази жена, това име разцепи България отново на две. Къде някои хора са позитивни, къде други не са, не знаем, но сега ще разберем защо я обичат и защо не я обичат. Те пообичам само аз! Защо според теб Софи Маринова спечели на финала на Българската Евровизия? Аз до вчера мислех, че е Десислава, но случайно разбрах, че е Софи. Защо според теб Софи Маринова спечели на финала на Българската Евровизия? Харесвате хората, сигурно. Честно казано, не мога да си го обясня. Явно е много популярна, както и музиката й. Не мога да преценя. Явно имате талант. Защото другите бяха отчаиващи. Защото песента е хубава. Защото има най-хубав глас. Защото има глас. Защото има глас, има хъс, има харизма и защото й помогнаха и други фактори. Песента е много положителна, затова пък и доста въртяха по радиото и стана по-популярна, предполагам. Защото съдбата избрала тя да спечели. Просто е така, ходи на църква всеки ден и затова. Защото народа не е такъв, глас народен, глас Божий. Такива хора слушат музика, такива хора вече няма бягане, това е от чалгата. Какво ще ти пожелаеш? Да не ни излага много, ако може. Да продължава да печели Евровизия. Успехи желая, това е за България. Все пак това е песента, която представя България, затова ще представя и ще изтискам палци, ще й пожелая успех, естествено. Успех на Евровизия, песента е така с международно звучение. Надявам се да има късмет. Ако може да спечели, все пак песента доста влиза в главата, така че... Какво ще пожелаеш така от сърце да ги пожелаеш на жената? С Лоренцо да ги разбият. Защото, той е менеджер, сега не мога без Лоренцо. Как според теб трябва да се представи Софи на финала в Баку, за да го спечелим? Не мога да преценя. Сигурно ще има солидарност към нея, все пак и от малцинствата. Какво трябва да направи Софи Маринова на финала в Баку, за да спечелим този път Евровизия? Не знам, може би някаква по-интересна хореография. Да пее от сърце. Да даде всичко най-добро от себе си. Според мен трябва да се представи така, както чувства, че трябва да се представи и нататък ние може просто да се надяваме спечели. Не знам, може би трябва да бъде така, че да грабне друга смисъл публиката, да. Не, между другото, има едно-две положителни неща от това, че Совка отива там. Първото е, че може много добре да пее. Препоръчваме интервюта да не дава никакви или да се вземе добър преводач, който на момента да оправя всичко, което се казва. И също така ще ни похвалят много от Европейския съюз, че сме интегрирали ромите в Европа, че сме толерантни и ще потекат еврофондове още и някой ще намаже от цялата работа и да кажем извода какъв е Евророма на Евровизия. Аз за следващата Евровизия най-накрая ще призная ромския произход, защото ми писна. И като замина там си признава и еврейския, и че съм и малко гей. И тогава вече всичко ще бъде наред, разбираш? Няма да има прошка. Благодаря, вие откъде сте? Ние сме от Music Space TV. Бъдете здрави.